Здравейте! Намираме се в козметично студио Алегра. Аз съм Ирена Петрова и имам над 8 години опит в областта на козметичните процедури. Днес искам да ви представя една разкрасяваща, подмладяваща и разтоварваща процедура за лицето, шията и деколтето, за която ще използваме 100% натурална българска козметика на фирма Healthy Oils. Но преди да започнем самата процедура, искам да ви кажа няколко думи защо конвенционалната козметика в много чести случаи се оказва враг за нашата кожа. За всички нас е известно, че конвенционалната козметика съдържа много консерванти, изкуствени добавки, отцветители, разредители, които с течение на времето се натрупват в организма ни и може да ескалират до заболявания по кожата и тялото. Това, разбира се, не е задължително, но може значително да влоши качеството ни на живота. Затова в днешната процедура ще използвам изцяло 100% натурални продукти, в които няма добавени разредители, изкуствени съставки, отцветители и консерванти. Те са подходящи за всякакъв тип кожа, също така за вегани и вегетарианци, тъй като са сертифицирани от Асоциацията Vegan Society, която е най-старата веган асоциация в света. Започваме процедурата, като почистваме лицето с розова вода. Тази розова вода, която използваме днес, е богата на розово масло, тъй като при дестилацията й то не се извлича от нея. Самата дестилация се извършва в меден казан, което позволява да се запази аромата на розата. Избираме розовата вода, защото тя е изключително подходящо тонизиращо средство, също така премахва замърсяванията, богата е на витамин А, Д и Е, има много силни антистресови и антиоксидантни свойства. След като сме почистили лицето с розовата вода, то вече е готово да бъде ексфолирано. За тази цел сме избрали ексфолиант от ядка на праскова. Той е изключително богат на маслото от ядка на праскова, съдържа витамини А и Е и придава на кожата сияен и равномерен тен. Слагаме необходимото количество ексфолиант. За едно лице е около 1 чайна лъжичка. Прибавяме към него вода. Трябва да се получи гъста каша. След като сме разбъркали ексфолианта, необходимо е да изчакаме около минута-две, за да може да се разтвори добре и да е по-лесен за работа. След като сме подготвили ексфолианта, е необходимо да навлажним кожата с вода за по-лесното му разнасяне. Това вие може да го направите с влажна кърпа или да наплискате лицето с вода. Ексфолианта се нанася с нежни масажни движения.
След като сме нанесли ексфолианта, необходимо е да изчакаме около 3-4 минути, за да може маслото, което се съдържа в него, да проникне добре в кожата. Така, почистили сме кожата от ексфолианта с влажна кърпа и сме подготвили лицето, шията и деколтето за следващата стъпка, която е масажа. За тази цел съм избрала масло от ядка на синя слива. То е богато на витамини А и Е, има силни антиоксидантни свойства и силен антистареещ ефект. Изглажда финните линии и бръчици. Нанасяме маслото и започваме масажа на деколтето, шията и лицето. Правим масажа на деколтето, шията и лицето, защото това са най-изложените части от женското тяло на климатичните условия. Маслото от ядка на слива има много силен антистареещ ефект. То попива много добре в кожата и я прави мека и нежна. Завършваме процедурата, като слагаме на очите тампони, напоени с розова вода. И хартиена маска, също напоена с розова вода, с цел да отнемем излишното количество от маслото. С това нашата процедура приключва. Всички продукти, които ви показах днес, могат да бъдат използвани и в домашни условия. Те са подходящи за всякакъв тип кожа и могат да бъдат използвани ежедневно. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се информацията, която ви представих днес, да е полезна за вас. Ако имате въпроси, може да се обръщате към представителите на фирма Healthy Oils или към мен.